Спуснай го. Беше много плащен между другото. Баргирю. Не ли си гледал това война световете? Да, да, бате. Некво такова беше. Бате, пуснах клипче за го снимам и той спря в този момент, така че в момента сме наживо. Бате, има мексиканец отгоре. Мъртъв мексиканец. Бате, това ли си толкова рад? Добре, че го фанах клипче, бате. Бате, защо? Защото е хасиенда, бе, бате. Забравих какво значи хасиенда, но... Мъртъв мексиканец ми се връзва. Хасиенда е... И ще се чете. А2. Бате, има Irish Pub. Бих жил на един Гинес. Колко е Гинес? Не, знаеш имаш банка за хранен в Irish Pub. Говори за себе си, бате. Тарарара. Тарарара. О, как се мирисна бургерчета, бате.